أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Моя глас пристига ли до края на хола? Ваша система добре ли е? И дали опитвахте преди това или не? Наш Бог от благословите на Бога, който обещания Масия алейхиссалату вассалам, чрез неговия бед ние получихме едно благословие е това, и то е много голямо благословие, което ние получихме чрез това, че празнуваме годишно събрание, че ние
в нашата духовност и морала и в знанието да опитваме и да увеличаваме, да получаваме близостта на Бога и да ставаме богобоязливи, да изпълняваме правата на един и друг и да пречистваме нашите сърца и този цел, за който обещания Масия алейхиссалату вассалам направил това събрание, да питваме, да получаваме този цел помежду си, кавки и разногласия да пременим в обич и любов и да пречистваме себе си от лошития. Обещания Масия алейхиссалату вассалам тези всички неща каза за целта за това събрание. Ахмадите, много от тях цяла година чакат за годишното събрание. И когато започва новата година в календара, чакат и имат желание да празнуват годишното събрание и приготвят за това. Чакат и хора, които живеят тук, които от дълго време живеят тук, и особено онези хора много чакат, които първи път идват от Пакистан тук. И заради своето положение в Пакистан те стават бежанци тук, защото заради законите в Пакистан те не могат да празнуват годишно събрание там и дълго време те не знаят какво е годишно събрание. И сега техния брой, излизайки от стотици, влиза в хиляди и увеличава още повече. И така от другите държави и онези хора, които само участват в това събрание, то също увеличава и много хора идват в Германия от Африка, различните държави. Хора идваха тук и желание да участва в това събрание и чакане за това събрание и трябва да е за това, само заради това, че да получаваме целта за празнуването на това събрание. И който няма това желание и мисли и няма това намерение да участва с това намерение в събранието, не означава неговото чакане и участване. Тогава той участва или не участва, то е равно. Затова всеки човек, който участва в това събрание, мъж или жена, той винаги трябва да представи това нещо пред себе си, че дали той питва да получава любовта на Аллах или той участва ли такава събрание, дали той става по-богобоязлив и показвайки добър морал, дали той питва да изпълнява правата на другите или е дошъл тук с това намерение, и ако не, както и казах, тогава няма полза за неговото идване в събранието. И няма да даде никаква полза на него, участвайки в това събрание. Наистина положението и състоянието действа, но да приемане на това положение човек трябва да опитва. Затова ние трябва да опитваме
и да получаваме тези всичките неща и да получаваме благословите на Бога. И след това обещания Масия алейхиссалату вассалам, той е молил молитвите за онези, които участват в това събрание. Обещания Масия алейхиссалату вассалам не е харесал на онези хора, които не идват с това намерение в събранието и не поправят действията си. Той каза, че аз не искам, че както другите ходжи показват, да показвам само силата си и да моите хора да се събират. И за това намерение, за което аз опитвам, че хората да стават по-добри. Той с ясни думи каза, че за показване и за хората да събират, това не е моя цел. Както другите ходжи по името на различните събранията се събират на хората, но този цел, за което аз направих това събрание, този цел е само това, че хората, създанията на хората да поправят себе си, те да изпълняват човешките права и също да помагат един на друг. И онези, които не поправят себе си, обещания Масия алейхиссалату вассалам не харесва на тях. И също той каза, че той не обича на тях. 30,000 или 35,000 или 40,000 хора се събират. Няма полза от това, но ако не изпълняваме обещанието на целта на това събрание, което обещание Масия алейхиссалату вассалам каза. И правейки бейт, ако ние имаме съветския обич, тогава няма полза. И ако обичта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям не е над на съветския обич, тогава няма полза. И както пророк саллаллаху алейхи ва саллям заповядвал, ако не прекарваме нашия живот чрез тези заповеди, и ако през тези 3 дни само съветски неща са пред нас, тогава няма полза. Тогава трябва да се обръщате внимание към тези неща. Преди няколко дни Рамазан свърши. Една духовна революция, в който се молихме и постихме и съпоминавахме на Бога. И всеки вярващ ще върши тези неща. И сега има тази работа 3 дни, където има възможността да има развитие в духовността и има положение, където хора се хвалят на Бога. И това е място, където се събирайки заедно всичките се молят тахаджуд намаз и другите молитви спазват и на своите различните езици, които те имат молитвите в своите сърца, те съпоменават на Бога. И ако всичките хора ще съпоменават, тогава той ще стане колективно молитва. Ако няма да имаме полза от това, тогава кога и как ще имаме полза? Това е много голямо задължение, което е дадено от обещания Масия алейхиссалату вассалам. И той иска тези неща от своите вярващи. Това не е обикновено нещо. Ще имаме полза от този атмосфера, когато обичта на Бога и обичта на пророка ще стане над светския обич. Живеейки в света, обичта на света да стане така, че да стане унищожен пред обичта на Бога и обичта на пророка. Това се стане много голямо нещо. И това е нещо, което прави на един човек вярващия, истинския вярващ. След тези 3 дни,
това възпитание и идване в събрание, тогава ще има полза, че въпреки светските работи, че ние да правим нашата религия над светския живот. През тези 3 дни особено трябва да светския обич да излиза в нашите сърца. Ние също гледаме през това събрание, че има пазара, има там различните магазини и има и другите неща, но и онези, които участват в събранието, и онези, които работят в пазара, те трябва да гледат, че в пазарите да купувате или и онези хора, които вземат полза, това е една светска работа. Пазете себе си, онези, които купуват и онези, които продават. И те особено двама да слушат събранието внимателно. И когато ще има пауза, ще има, тогава е позволено да отиват на пазарите, но тогава да изпълнявате правото на пазара. И какво е правото на пазара? Че там отивайки, кажете ассаламу алейкум, поздравете един на други, съпоминавайте на Бога, на магазините и да не гледайки нещо, особено нещо, да не правите кафги там и продавачите ще вземат много пари и да не имат такива ползи от купувачите в пазара, както и казах, че винаги да се поминавате на Бога и онези, които имат магазини, те също да се обръщат внимание към това. Когато така ще действаме, тогава нашите сърца ще имат промяна. И ние ще имаме страх от нашия Бог. И ще имаме обичта към Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, той е дошъл, че ние да имаме страх от Бога. И каза, че Бог, който направил този джамат, целта за това е, че това е истинското знание, което е изчезнало от света. И това страх от Бога, който в тази епоха не гледаме никъде. Това да стане отново в хората на друго място, че как да станем богобоязливи, посветвайки каза на нас, че о, вие всичките хора, които мислите, че вие сте от моя джамат на небето, тогава вие ще станете от моя джамат, когато наистина ще имате страх от Бога. И за Бога, че обръщайки вниманието, да обичта на Бога да има в сърцата, той каза, че да знаете, че Бог е велик. И да кажете от езици си, че Бог е един, а също с делата си покажете, че така Бог да стане да ви благослови. Те са онези неща, които ние винаги да представим пред себе си, че как ще станем богобоязливи и да вършите една добрина, това не може да кажете, че имаме страх от Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, че всичките добрини, че да изпълнявате правата на хора и на Бога, това е страх от Бога. Ако ще гледаме така, тогава ние ще гледаме, че пред нас какво положение има за нашите дела пред нас. Някои хора в работа на джамата, те работят с много добър начин, но в къщите си с жена и децата те са притеснени от тях. Някои има, които изпълняват правата на свои семействата си, но не се обръщат внимание за правото на Бога и не се молят. И някои има такива, които се молят и в обществото
не изпълняват правата на един на друг. Някои има такива, които вършат добрини през съветските хора, само да показват и забравят, че Бог знае какво ние имаме в нашите сърца и винаги Той гледа на нас. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам каза: ако искате да влизате в моя джамат, тогава искате да получавате обичта на Бога, искате да получавате благословите на Бога, да получавате милосърдие на Бога от всякакъв начин и да поправите действията си. И тези събрания са само заради тези цели, че хората да се обръщат внимание към добрините. И тези хора, които произнасят речи, те трябва да обръщат внимание към това, имайки едно особено положение. Хората да се обръщат внимание, че нашите всичките дела да станат такива, че нашите дела да показват, че ние обичаме нашия Бог. Да имаме този цел на едно място. Обещания Масия алейхиссалату вассалам така посъветвал, че винаги трябва да помните, че съвършените хора са на Бога са онези, за които каза: че никаква търговия, продаване не ги спира да съпоменават на своя Бог. Каза: когато сърцето има истинското отношение, обич към Бога, тогава той не отклонява от него. Това положение може да разбираме така, както ако някой дете е болен, където той ще отиде и човек каква работа ще върши, но неговите мисли и неговото намерение ще се връща само към детето си. И онзи, който има истинското връзка и обич към Бога, те винаги съпоменават на своя Бог. Това е положението, което обещания Масия алейхиссалату вассалам иска да гледа в нас. И да опитваме да имаме това положение. Затова ние се събрахме тук. Всеки от нас да опитва и да се моли пред Бога, че да станем, да получаваме това положение и състояние. И когато ще имаме такава състояние и ще опитваме да имаме това, тогава Бог също се споменава на нас. Както Той каза: че ако вие се споменавате на Бога, Бог ще се споменава на вас. Много са късметливи онези хора, които Бог обича и ги споменава. Нашия Бог, повелител, за това толкова да ни благослови, че ние не забравихме в нашия светския живот на нашия Бог. И особено в тези 3 дни, ние трябва да опитваме да имаме това положение, че ние да споменава на Бога от истинското сърце. Така и Бог споменавайки на нас, Той ще ни благослови. Идващите в събранието и които служат на гостите, те също през тези дни винаги да споменават на Бога със своите езици и да получават близостта на Бога. Няма друго нещо по-велико от това, че Бог да споменава на нас. Но ние трябва да опитваме да имаме това състояние. Тогава ние по думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам на небето ще станем неговия джамат. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговите тези думи, трябва да има притеснение, слушайки това, че на небето моя джамат, тогава вие ще станете моя джамат, когато наистина ще постъпвате по пътищата, имайки страх от Бога. След бед има много хора от нас,
които имат проблеми от семействата си. Приселвайки тук много хора от вас, за това сте дошли, че заради Ахмади, че враговете на Ахмадите, те бяха вашите врагове, закона на държава, те забраниха нашата свобода за религия, но въпреки тези всичките неща, въпреки тези всичките проблеми, които в Пакистан и в другите държави Ахмадите, които имат, и от вас някои хора гледаха тези неща, и след това не вършайки добрини, и в джамата на обещания Мусия алейхиссалату вассалам да не влизаме в този джамат и да не станем от тези кисметливи хора, за които Бог каза. Тогава това е тази търговия, където няма полза. През тези дни много да се молите и ние трябва да се молим, че ние да не станем от тези хора, на които Бог не се радва, но да сме от тези хора, за които Бог споменава. Ние да станем така, да имаме силна връзка с нашия Бог. Нашите тъмнина на сърцето да изчезва. И тук в събранието, и в пауза, и през нощта, с споменаването на Бога, да се молите това и да обещавате на Бога, че о нашия Бог, ние с доброто намерение и събранието на твое обещание Мусия алейхиссалам участваме. Наистина, това е започнало с твоя помощ, особено помощта, и да поручаваме твоя обич и да споменаваме на теб и ние участваме да поручаваме твоя обич и всичките твоите благослови дари на нас, който ти си съвързил с това събрание и промени на нас с добрата промяна, която ти искаш, за който ти изпратил си слуга на пророка Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че влизайки в некоя беж с истинския начин. Затова, когато искайки помощта на Бога и искайки прошка от Бога и хваляйки на пророка, ще прекарваме тези дни. И когато превърнем нашите сърца само заради Бога, тогава ние с истинския начин ще се молим. И заради връзка с Бога и ще изпълняваме човешките права. Обещание Мусия алейхиссалату вассалам, целта за тези събрания също каза, че членовете на джамата помежду си те да се запознават с един на друг и да имат обич към един на друг. Тук хора, които идват заради Ахмадия джамат, където хората ще имат обич един на друг, там то е важно също, че ние да станем по-силни в обичта към един на друг. Бог дарява на онзи човек, който обича на своя брат заради Бога. Затова през тези дни да махнете разногласия помежду си, а не така, че идвайки тук онези хора, които имат кафги помежду си, ако ще гледат един на друг, тези кафги да показват, че и да те стават да правят кафги и карат и срещу един на друг омраза и да увеличава и заради събранието и състоянието на събранието да стане лошо. Те няма да получават благословите на Бога. Те ще бъдат прокълнати от Бога. Обещание Мусия алейхиссалату вассалам.
за събранието. Каза, че то е такава място, където Бог, на което Бог обича, който унищожават добрина и чистото на това събрание, те ще получават наказанието Бога. Затова трябва да имате страх от Бога. Онези, които хора имат, се ядосват един на друг, трябва те веднага да поправят своите кафри. И такава положение да показват, да не бъдат затворени в своите тези враждебности и да не бъдат изгарени в своята враждебност, да показват красивото положение на исляма за обич. Винаги гледате тези думи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че мусулманин онзи чрез езика му и чрез ръцете му той не дава проблеми на другите. Ние трябва да гледаме, че дали тези думи нашите действия показват тези думи. Ние вършим нашите дели, работи, действия под тези думи. Дали ние изпълняваме тези думи 100%? Ако всеки казва, че да справя така, тогава в съдиите, при съдиите не трябва да идват проблеми. И в съдиите в държавата не трябва хора да влизат. Аз с много уяс искам да казвам, че хората, които идват на събранието, за малки неща, за старите враждебности, в дените на събранието, в такава положение, те започват кафги и се карат помежду си. Понякога системата извика полицията. Дали това е работата на един вярващ? Дали тези хора, които са в джамата на обещания Масих алейхи салам, техните дела такива са? Наистина не. Тези хора, ако системата на джамата ги хвърли навън от системата или не, тези хора, заради делата си, те автоматично излизат от системата на джамата. И както обещания Масих алейхи салам каза, тези хора не са в джамата на небето. Трябва да гледате да няма разногласия в делата си. И тези враждебности трябва да премахаме от сърцата си и да получаваме обичта на Бога и да прощаваме един на друг и да станем мирни, да показваме на света, че идвайки в бейт на обещания Масих алейхи салам, нашата духовността и в морала има една голяма революция и промяна. И така и хора, които служат, те особено да гледат тези дни, техния морал трябва да е велик. И ако те имаха преди някаква в положението на събранието, да променят това с обич. И първо трябва тези служители да вършат такива дела, а да не стане да обратно, да вземат отмъщението от другите. Всеки човек, който идва тук, той е гост. И това е работа на всеки служител да премахнат всичките собствените враждебности и разногласия и да показват гостоприемство и добър морал. Дръжните хора, това е тяхната работа, че те да стават търпеливи. Те трябва да имат повече търпение от другите. И служители във всяко положение трябва да мислят, че те да служат. И членовете на джамата и участващите в събранието, дръжните хора, те са представители на джамата. Тогава няма да имате кафри. Ще премахнете с този начин враждебността си. С уяс казвам, че тук дръжните хора няколко джамати, те не служат така както трябва. Не казвам за събранието. В другото
в другите дни те не изпълняваха своите работи за джамата. Те мислят, това е съветска работа, а не Божия работа. Затова искам да ви казвам, такива хора, ако са дошли тук на събранието, се молейки, съпоминавайки на Бога, трябва да станат по-самирни. И ако те мислят, че решаваха против тях, пак те да стават по-самирни и вървайки по тези пътища, да изпълняват системата на джамата и да не мислят лошо за системата. Ако решението против тях, то трябва да знаете, че Бог знае всичко. Той знае видимото и невидимото. Пред Него, ако със смирение ще се молите, той ще ви приема вашите молитви и ще изчезнат вашите всички проблеми. Винаги трябва да помните, че истинска работа не е някаква длъжност. Истина е това, че да изпълнявате целта за бета си, дали той е длъжник или е член на джамата. Той трябва да изпълнява своите длъжности. И посветвайки за това, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза: о моя джамат, нека Бог да е винаги с вас, този всемогъщ да ви приготви за следващия живот така, както последователите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям били готвени. Винаги помнете, че светският живот е нищожен. Този човек е прокълнат, който живее само за светския живот. Неговите проблеми и са свързани само с светския живот. Ако някой е такъв човек, тогава той е такъв клон, който няма плод. Той каза, че о, добрите хора, със смирение да влизате в този джамат и така ще бъдете спасени. Мислете винаги, че Бог е един. Да не правете равни с Него на никой. На небето, на земята. Не на небето, не на земята. Бог не ви забранява от материалния живот, но някой човек го изостави на Бога и само върши светски неща, той прави равни с Бога. Причисти и няма спасение, освен това да причистите своите сърца. Изчистете своите сърца, изоставете враждебността помежду си. Има много лошития в сърцата на хората. Но най-великото лошо е това, си ядосване от другите. Това трябва да станете смирени от сърцата си, да станете добри с човечеството на Бога. И когато вие посветвате на тях, че те да влизат в рая на Бога, вашите посвети няма да стават добри, ако вие ще станете врагове на човечеството, да изпълнявате заповедите на Бога от сърцата си. Се моляте много в молитвите си, че да Бог да ви привлича към себе си, да пречисти ваши сърца. Защото човек е слаб и всяка лошития, която изчезва, това изчезва с помощта на Бога. И докато човек няма сила от Бога, той няма сила неговите лошития да изчезват него. Ислям не е само това. Като традиция човек да казва, че той рецитира калема. Истината на Исляма е това, че вашите души пред Бога да стават идва в сежда и изпълнява всичките заповеди на Бога. Това е цел, за който всеки от нас трябва да изпълнява длъжните
и работниците и членовете на джамата също. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, онези, които влизаха в неговия джамат, каза, че те са добри хора. Получавайки благословите на Бога, ние влязохме в джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Онези, които седнахте пред мен, че вие имахте добрина, за който вие получихте благословите на Бога. И че Бог ви е дал възможността, че вие приехте на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Изпълнявайки тази добрина и благослови, вие приехте на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Това е първата стъпка. Това не е съвършено нещо. За получаваме съвършено нещо, трябва да изпълняваме това учение, което е дадено на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Светските дела, търговия и работи. С това намерение трябва да изпълняваме, както преди ви казах, че винаги да споменавате на своя Бог. Бог не забранява от материалните неща, то е важно. Бог забранява от това, че човек да изостави този живот, да прекарва така живот, че той да се не се обръща внимание към материалните неща. Но с това също, това е важно. И Бог забранява от това, че светския живот да не стане над религията му. Религията винаги трябва да е над материалния живот. Всеки човек трябва да помни, че зад лицето на някой Ахмади е лицето на Ахмадия джамат. Е лицето на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Лицето на исляма стои пред неговото лице. Това е длъжността на всеки Ахмади, че да пази тези лица. И на кой Бог дал възможността да служат на религията, това е тяхната работа да изпълняват тези неща. И обещания Масия алейхиссалату вассалам винаги да помнят тези думи, че да не опитняват на нас, правейки нашия бед. Да не мисли някой, че това е само за длъжните хора, за тях са тези думи и другите са излишени от тези думи. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на всеки човек, който е правил вашия бед, той е посъветва на него с тези думи. Затова да няма разногласия в нашите дела и думи. Иначе нашето претендиране за бейт ще стане едно празно претендиране. И това идването в събрание ще стане само материална работа. Една молитва на обещания Масия, от обещания Масия алейхиссалату вассалам ще ви представя, който показва болката му. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза: аз се моля и докато аз съм жив, ще продължавам да се моля. Тази молитва е, че Бог да пречисти сърцата на моя джамат и с ръцете на своята милостивия техните сърца да се обръщат към него. Всичките лошития и такива проблеми да изчезнат от техните сърца и да им дари с обичта помежду си. Аз имам доверие, че Бог ще приеме моята молитва и Бог няма да изостави моите молитви. Ние трябва да се молим на нашия Бог, че тази молитва да избъдва за нас, да избъдва за нашите потомства и до крайния съд нашите потомства да имат полза и благословие от тази молитва. Обещания Масия алейхиссалату вассалам да бъде приета. Ние трябва да опитваме с нашите дела, да имаме промяна в нашите положения и от истинското сърце, имайки болка, да се молим. Нека Бог да ни даде възможността така,
в другата част на тази молитва той също се молил така, че да се молим, че тази молитва да бъде приета. Да, аз също се моля, че ако някой човек от моя джамат в знанието на Бога, че той е такъв човек, който е лош човек, в той няма кисмет, че той да има истинската промяна и чистота на него, моя Бог, от мен също, че той да изчезва от мен, както той е далеч от теб, и докара някой друг на неговото място, че той да има, другия да има по-добро сърце и който желае да има връзка с мен. Нека Бог да ни пази такава положение и да такава положение да отдалечаваме от Бога и неговите, той да ни пази нашата вяра и нашата вяра трябва да стане по-силна и да получаваме тези всичките молитви, които той се моли за своите вярващи. През тези благословените дни и да се молите Бог да ни пази от всякакви лошития и да гледате надясно и ляво. Нека Бог да ни пази от лошите хора. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر